Здравейте! Искам да ви представя един страхотен продукт. Става на въпрос за нашата формула с зелен чай, която е един чудесен начин да поддържате цялостното си здраве, да се чувствате по-енергични и дори да стимулирате метаболизма си. Този висококачествен продукт осигурява само натурални съставки, без консерванти от светители. Омръзнало ли ви е да варите чай всеки ден? Тогава заменете това не толкова приятно занимание с капсулите зелен чай на Булгарикус. Лесен за усвояване продукт в удобна форма, за да можете да си доставите нужните полезни вещества от зеления чай, независимо къде сте. Зеленият чай може да бъде използван успешно като средство за топене на мазнините и като лек за детоксикацията на черния дроб и на целия организъм. Освен че помага за отслабване, този невероятен продукт има чудесни полезни свойства за организма. Зеленият чай е изключително богат на флавоноиди, които помагат за поддържане на здравето. Благодарение на високото си съдържание на полифеноли, зеленият чай има силни антиоксидантни свойства, като предпазва организма от вредното действие на свободните радикали. Има антитуморен ефект. Полифенолите, които се съдържат в зеления чай, блокират формирането на ракови клетки. Поради богатото си съдържание на танини, зеленият чай намалява абсорбцията на липиди и на захари, което го прави изключително полезен при диети. Зеленият чай съдържа флуорин, изключително важен елемент за здравето на зъбите. Редовният прием води до намаляне на риска от кариеси с до 50%. Кофеинът, съдържащ се в зеления чай, има тонизиращ ефект. Благодарение на диуретичния си ефект, чаят помага свалянето на кръвното налягане и детоксикира организма. В тази опаковка се съдържат 60 капсули, но ние предлагаме и 120 капсули зелен чай. Приемът е изключително лесен, като се взима по една капсула на ден по време на ядене. Това е от нас. Моля, посетете сайта ни, за да видите този и други наши продукти. Хубав ден!